акциите на клуба ще бъдат подарени на желаящи да ги закупят, които ще бъдат на разположение в футболния клуб. Така че всеки, който желая да продължи да издържа ЦСКА, да бъде финансов благодетел и да се грижи за съществуването на ЦСКА, ще има тая възможност на безценица да ги получи. ЦСКА и собствениците гарантират, че финансовото състояние на клуба е стабилно. Отбора ще може да продължи да завърши годината от финансова гледна точка без никакъв ангажимент. Така че това е важно гледна точка на всички състезатели, спортно-техническо ръководство и служители в клуба, да не се притесняват от гледна точка на техните ангажименти и договори, които те имат до края на сезона. Така че това са най-важните и най-общи неща, които мога да ви кажа с днешна дата и съответно да отговоря на вашите въпроси, ако има такива.